4 рокли, които може да откриете в сайта и са подходящи, ако сте посетител на лятна сватба. Започваме с рокля номер 1. Това е рокля Роса, изработена от фин, много приятен летен плат. Предлага се в размери от М до 4 пъти XL. Вталена около бюста, стеснена около талията, с широка, добре падаща пола и с много фин хастар. Рокля номер 2. Това е рокля Ния. Това е нашата нежна рокля Ния. Тя е изработена от фин еластичен тюл с много финна подложка, която също е силно еластична и следва еластичността на тюла. Подходяща е за дами с добре изразен корем, тъй като колана е висок, застава точно под бюста и всичко надолу се прикрива. Изработва се в размери от 50 до 60. Рокля Розова магия, или още сме я кръстили шаферска рокля в циклама. Също се изработва в размери от 50 до 60. Подходяща е за дами с добре изразен корем. Тук има детайл, който в момента се е разкопчал, тъй като няма какво да изпъне роклята отдолу. Подходяща е за дами с добре изразен бюст, който да застане ето в тези чашки, да ги изпълни и деколтето отгоре прилича на прегърниме. Четвъртата рокля, това е рокля Тамара. Също оформена около бюста, стеснена около талията, деколте тип прегърниме с вграждане. Подходяща е за дами с къса горна част на тялото, така че тя издължава горната част на тялото. Полата също е веревна, има добър обем, пада на фунии и прибира тялото. Също се предлага в размери от М до 4 пъти XL. Ако искате да разберете какво друго предлагаме в сайта, последвайте ни и до скоро!